Но нека започнем с това. Какво е състоянието в клуба от финансова и организационна гледна точка? Еми, както казвате, за нещо може да се говори много. Към днешна дата положението не е добре. Няма какво да се лъжим. Все пак знаем какво е в държавата, какво е в света. Има криза, международна пандемия и оттам се погледне на нашия клуб сериозно. Към днешна дата футболисти са в неплатена отпуск до 1.05, т.е. 1 май. След това се влизат в режим, но на всички футболисти им свършват договорите на края на май, както и на всички служители в клуба. Което е проблем с нито един футболист или треньор, или дори и аз мога да го листича, няма разговори, няма бъдеще. Де факто клуба е поставена една карта, която за мен е много сериозен този въпрос, че все пак никой да няма договор, клуба няма бъдеще. Но проблема при нас не са етапи между футболисти и треньори. Пандемията дойде много по-рано. Имаме проблеми в клуба доста отдавна. Мисля, че този коронавирус е едно оправдание на нашите ръководители и на нас, защото аз съм в това число. Не искам да избягам от това нещо, защото все пак аз съм спортивнически ръководител. Но за финансовите работи, организационните работи не зависят от мен. Значи при нас проблемите са сериозни. Имаме да получаваме пари и премии, които момчетата, футболисти и служителите всички влязат в положение на клуба. Записваме споразумение до определена дата, която трябва да се получим. Към днешна дата още не сме получили това, което сме се споразумели. Но ние ще изчакаме, да знаем, че ръководството прави всичко възможно. В момента е труден, но все пак нашите пари от общината, част от тях и част от тях е спонсорът. Тя спонсорът и в момента тяхното бъдеще и тяхния бизнес е в неясна ситуация за това, че ние влизаме в положение и чакаме. Моите виждания, когато дойдох в този клуб, бяха съвсем други. Но така, знаете как стана този проблем и просто в момента е такъв, че няма изход за мен. Казахте, бъдещето на Нефтохимик е заложено на карта, т.е. да разбираме, че е напълно реална опасността Нефтохимик дори да се поднови втората лига, да не стартира. И само това, че с нито един футболист няма нов, подписан нов договор, ние преговарям за бъдещето, не само футболист. Персонал, аз не ги деля никога в отбора на футболисти, администратор, домакин, масажист, всички сме едно цяло. Само това, че положението, че към днешна дата нито един футболист няма договор или работник след 31 май. Значи отборът е поставена карта. Те първо се прави нов отбор. За мен ще е много несериозно, след като имахме за мен един много добър отбор, който може да се награди. С 3-4 футболисти са гони целта, за която аз бях дошъл в клуба. Клуба бях поканен да вкарам отбора в Б-група и после да го вкарам в първа лига. Но както гледам, нещата станаха доста, се разминаха от моите очаквания, от моите виждания като организация в клуба. Все пак знаете, че до момента има двама футболисти от нашия отбор, които са подписали с други клубове. На път се и трети и четвърти да подпиши тук до една седмица. Здравко. Затова, че да, Павел Здравков, той е на път, искат го доста отборен и други футболисти ги искат. И затова, че ние се разделяме с едни футболисти, които могат да тази година да помогнат на отбор да влезе в ЕП. Щяха да останат тези момчета, ако бяха видяли бъдеще в отбора и една добра организация. И да атакуваме първа лига, когато беше целта на Нефтохимик, каквото е място на Нефтохимик. За мен Нефтохимик трябва да е първа лига. Всичко останало да живуркаме бе група да стоим. Аз неотдавна казах в интервю, че аз съм дошъл тук да бъде отбора в първа лига. Ако няма цел този отбор, аз съм до 31 май, няма да остана в отбора, защото моите амбиции са много по-високи, както и мисля, че и на клуба. Клуба не трябва да живурка в бе група и към 30 април да нямаме нито един футболист, служител до нов договор. Значи всички лятото се заминават.